На второ четене бе прият закона за извънредните мерки, що се отнася до епидемията от коронавирус. Дебатите бяха изпъстрени с скандали и противопоставяне, както и с демонстрации на отделни депутати. Народните представители приеха закона за извънредното положение, докато то тече, няма да има наказателни лихви и запори от страна на банките, както и върху трудови възнаграждения и пенсии. Всички дела и съдебни производства ще спрат до второ нареждане. Това е тест и за съжаление с действията си ние се проваляме. Този документ, който държа в момента си, това е доклада. И вчера многократно апелирахме, че това, което направихме на тъмно и по слух, че няма да се случат нещата, че няма да сме конструктивни. Днес отварям този документ и точно по отношение на нашите апели, че текстовете, които гласуваме, впоследствие ще си противоречат по-нататък в други текстове, ще рефлектират върху нас като бумеранг. Всички ние от всички парламентарни групи се обединихме и бяхме заедно в името на здравето на народа и спасяването на човешки животи. Моля ви сега, не дейте с евтини политически номера да трупате съмнителни политически дивиденти. Стига с тези евтини политически номера от 97-ма година. Светът за добро или лошо се изчакайте, променя. Колеги, аз моля ви, също ви изчаквам с най-добро да апелирам към вас. На дръжте се като политици от 2020 година. Хората го заслужават. На този етап отпадна идеята за по-строги противоепидемиологични мерки, включително и вечерен час. Отпаднаха и предвидените санкции срещу медицински лица, които откажат помощ при заразени с коронавирус. Няма да има един месец отсрочка за плащанията на кредити. Друго решение е в битката за коронавируса да се включи армията, включително с използването на силови мерки и помощни средства. Нека припомним, че този закон е временен и дали мерките ще станат по-ограничаващи, зависи от развитието на епидемията.